Любезни брати и сестри, пак отлетя една седмица. Не успяхме да усетим кога ни се изплъзна и се скри от нас. Всъщност пораснахме с една седмица и най-хубавото е, че се приближихме с една седмица до пришествието. Още по-хубаво е, че тази седмица ни помогна да се доближим до онази свята служба, която Исус постанови Господната вечеря. Не можем да си пожелаем нищо по-добро от това, да си припомняме великото спасително дело на Христос, жертвата, която Той принесе за нас. И обикновено традиция в Адвентната църква е, а и в ранната християнска църква е било, християните преди Господната вечеря да възпоменат, да върнат спомените си онези невероятни картини, през които Христос мина, събитията, които правиха пътя му трънлив, труден, жесток, но път, който беше единствен за нашето спасение. И в такъв момент ние се питаме, Господи, кои сме ние, за да го направиш? Да продадеш ръката си към нас, да чуем гласа ти, че сме твои деца, да не кажеш, че много ни обичаш, без да се вжираш в живота ни. Ти просто ни казваш, че сме твоите синове и дъщери. И същевременно, ние заставайки пред възможността да се срещнем с Бога по особен начин, особено когато се докоснем до символите на тялото и кръвта на Христос, все пак без да искаме си задаваме някои въпроси, които застават пред нас. Няма как да скрием, че много ни се иска да бъдем добри християни, да бъдем и добри човеци, но не винаги успяваме. Не знам как е с вас. Може би успявате по-лесно, но пътят на моя живот е много, много зигзагообразен, ако мога да кажа. Искам да съм добър, току усетя, че не съм, искам да съм послушен, току разбира, че някъде нещо не е вред, така с волята на Бога. Искам да бъда по-близко до Него, докато се озърна, току съм се отдалечил някъде, отвел ме живота. И затова си мисля, че тази вечер ще бъдете съгласни да помислим върху една тематика, която е свързана с нашата проверка или проверката на нашата годност за Господната вечеря. Като още в самото начало искам да ви кажа, че целта на проповедта ми не е да обесърчи някого да не вземе Господна вечеря. Напротив, така както децата, лоши или добри, няма как да зачеркнат кръвната си връзка с родителите, колкото и брат Влади да е бил непослушен в детството си, неговият татко никога не е казвал, това не е мой син. Какъвто и да е бил, с късен панталон, с разранени колена или пък направил някоя беля, това е синът. Е казвал баща му, това е моят син. Така и Бог поглежда на нас като на Негови деца, но същевременно пред мене застава и онова желание, в мене се ражда. И ако съм Божие дете, не мога ли пък да направя всичко, което е по силите ми, да се опитам да зарадвам моя баща така, както той е направил всичко за мен. Проповедта ми е на проверка, ако искате, кажете го, на изпит пред собствената ни съвест. Има нещо много интересно, което без да искаме, ние правим през живота си. Ние минаваме през разни изпити. Ти ми казва, че чакаш ново внуче. Или внучка беше. Внучка. Така. Много е хубаво, че една от нашите сестри ще си има внучка. Много скоро сигурност. Окей. Майките минават през изпита да изтърпят така онези изпитания на майчинството, докато видят рожбата в ръцете си. Бабите се радват и те минават през един изпит, защото много често внуците и внучките остават на тяхна грижа. Ние всички през целия си живот, като тръгнем от училище, на работа, минаваме през изпити, най-различни проверки. Отидеш за работа, те питат, можеш ли това? Няма да забравя някога,
изгониха ме, освободиха ме. Хай да не кажа, че изгониха ме, звучи грубо, но така най-приятелски ми казаха, че не мога повече да работя, трябва да се събира багажица и да си замина, а няма къде да отида. И като минавам, гледам на един плод и зеленчук, едни складове, пише, търсим оператори на машини за шиене на амбалаж. Значи, с други думи, човек, който да работи, да прави амбалаж. И аз отидах и шефа ме пита, какво можеш? И естествено, като човек на 17 години почти вече, казах всичко. Какво всичко можеш? Ми казвам всичко. И той каза, дигни този чувал. Ама вътре той е един грамаден чувал напълна. Аз не мога да го вдигна. Виждаш ли, че не можеш всичко? Кажи какво можеш. Ами казвам, всичко, което е по моите сили, мога. Можеш ли да работиш с машини? Мога. Разбираш ли от техника? Ми казвам, машините не се оплакват, защото не могат да говорят и аз се оправям с тях. И така, започнах да работя. След един месец каза, има една по-добра работа, но можеш ли да я вършиш? И отидах отново. Пак на изпит. И по едно време, за 6-7 месеца ме местиха на 7-8 места и все ме пробваха дали мога. Разбира се, честно трябва да призная, че за половината от тях не бях добре подготвен, но хората бяха търпеливи и се отнасяха с уважение към мене. И така, брати и сестри, всъщност, изпит в училище, изпит в семейството, проверки, всякакви. Но има един изпит или една проверка, която всъщност решава вечната ни участ. И тази проверка никой не я прави. Няма учител, няма преподавател, няма началник. Всъщност този изпит е предоставен на нас самите. Апостол Петър говори за него. Искам да прочета два въпроса, които са поставени в свещеното писание. Първото послание към апостол Петър, 4 глава, 7 стих. А краят на всичко е наближил, и тъй живейте разумно и трезвено, за да се предавате на молитва. Казва в 4 глава. Краят на всичко е наближил. Щом краят на всичко е наближил и ние трябва да живеем и трезво и разумно, ние трябва да сме подготвени, тогава стигаме до важният въпрос, 7 стих. С цел изпитването на вашата вяра, 1 глава, 7 стих чета, което е по-скъпо ценно от златото, което гине, но пак се изпитва чрез огън, за да излезе за хвала и слава и почест, когато се яви Исус Христос. С цел изпитването на вашата вяра. Краят на всичко е наближил и ние трябва да проверим нашата вяра, дали сме във вярата. Това означава, че ние трябва да си дадем въпроса, възможно ли е да не сме във вярата? Не е възможно. Какво означава да не сме във вярата? Да сме във вярата означава да сме наясно, познаваме ли учението на Библията, познаваме ли нейните принципи, запознати ли сме с онова, което Господ очаква от нас, изпитваме ли радост, когато четем нещата, които Той е посочил, че трябва да бъдат принципи на нашия живот. Това означава дали сме във вярата. Не дали вярваме в Христос, а дали вярваме на Христос. В Христос няма как да не вярваме. Исторически, библейски данни сочат, че Христос е бил. Той е реален. Опитности от нашия живот сочат, че Той съществува и Той се намесва. Но вярваме ли на Него? Защото идат дни на проверка, краят на всичко е наближил. Ще има изкусителни учения, които ще пробват нашата увереност в ясните думи, така казва Господ. И тези изкушения и изкусителни учения ще се появяват не само вън от църквата, а и вътре в църквата. Ние трябва да проверяваме доколко сме във вярата. Уверени, непоколебими и непоклатими. Това е първият въпрос. Вторият въпрос. Това са въпроси, които решава нашата съвест.
Бог не ме извиква пред Него на изпит и ми казва, отговаряй, сега ще пише бележки. Според Библията, Бог делегира права на нас да и се изпитаме и да проверим, да си напишем бележка. Един ден си говорех с едно малко момче, горе-долу в 6-7 клас, и му казвам, да не годуваше. Учителката е сбъркала, разбирате ли, той отговорил за 6, но тя му писала 3. Много голяма грешка направил. Казвам, добре, ти ако трябва да си пишеш колко? Нали си отговорил за 6? Не, каза, чак за 6, не, ама ай поне за 5. Добре, казвам, ама все пак честно, може би 4. Ами ако сега, я още, виж какво, може и тройката да е заслужена, ама можеш ли да ми пише малко повече? Разбирате ли? Бог ни предоставя правото да преценим. Той ни е дал свещеното писание невероятна свобода. Той не ни вика един по един, заставаме пред него и казва, отговаряй, доктор Гешанова, сега. Не, той не пита така. Хайде сега да те питам. Или, брат Вили, колко години си в църквата, чичовили, ще ми кажеш ли? 66. Хубава цифра. 66. Вика го Господ и казва, ела тук ти, Вили Дитмеджиев, отговаряй сега 66 години, какво научи? Дай да ти пише бележка. Не. Вижте, приближавайки към Господната вечеря, ние откриваме, че Господ, който е платил най-високата цена, ни отваря вратата на свободата и казва, деца мои, пробвайте, проверете себе си, по съвест, пред вашата съвест, каква е оценката за вашата вяра. Доколко познавате теорията на вашата вяра, доколко познавате принципите, доколко ги възприемате, какво са те за вас? Има и още един въпрос, който искам да поставя втори, преди да стигна до две други направления. Във второто послание към Коринтяните, 13 глава, 5 стих, апостол Павел казва, второ послание към Коринтяните, той казва така, изпитвайте себе си. Спомнете ли си? Да чета ли? Изпитвайте себе си. Дали сте в вярата? Себе си изпитвайте. Апостол Павел, без да се колебае, поставя пред нас един въпрос. И този въпрос стои пред нас като възможност. Изпитвайте себе си. Дали сте в вярата? И още. Опитвайте себе си. Или за себе си не познавате, че Христос е във вас, освен ако сте порицани. Апостол Павел казва, изпитвайте себе си, пишете си оценка, ама сега пробвайте. Искам да попитам по-младите като мен. Няма да питам децата до 25-30 години. Ние над 50. Колко метра беше скока дългия, който правихте някога? А високо колко сте скачали? Колко лицеви опори правихте? Колко пъти вдигахте? Сега? Сега е различно. Сега е различно. Брати и сестри, апостол Павел, Бог чрез него казва, изпитайте себе си. Отново се връщаме на идеята. Вие изпитвате себе си. Вие проверявате себе си. И питате, колко пъти се молих, като повярвах? Духовна тренировка. Молех се много пъти на ден. Колко пъти се моля сега? Колко пъти четях Библията си? Изпитвайте себе си, дали сте във вярата. Жалко е, че по принцип така сме устроени, че винаги ние обичаме да изпитваме другите. Да им правим анализ, характеристика и да правим заключение. По принцип, времето да изпитваме другите, считам, че трябва да го считаме за изтекло. Защото краят на всичко е наближил. Ние нямаме друго време. Ние нямаме много време. Трябва да изпитваме себе си. И това време за себе изпитване не трябва да го занемаряваме. Не за да се отчаиваме,
а за да знаем какво не ни достига. Да попитам жените. Решите да направите баница. И вземате брашното, почвате да... Обаче трябва да речем какво се слага на една баница. Сирене. Ако не е сирене, то е тиква. Ами ако няма сирене. Затова преди някой да започне да прави нещо, трябва да видя, да види какво е. Брати и сестри, ако ние искаме да посрещнем Христос, ние трябва да проверяваме какво има на лавиците на нашата душа, на нашия характер, на нашето сърце. И затова първият въпрос е дали сме във вярата, вторият въпрос е дали Христос е в нас. Да проверим себе си. Ние имаме особена нужда да оставаме насаме с Бога. Това е благословено време. Да разговаряме със себе си и с Бога. Не можем да кажем всичко в църквата и в молитвата си в църквата. Ние имаме особена нужда да разговаряме с Бога за нас. Да му кажа къде са моите потребности. Имаме особена нужда, изпитвайки себе си, да се молим за нашето спасение и да го питаме всъщност какво още недовиждаме у нас. Кои са нещата, които не ни достигат? Как сме? Как сме с теорията на вярата? Ние казваме, че сме добре. Искам да попитам, има ли някой тук, който няма да вдига ръка? Който да каже, виж, брат Евтеров, не мога да изнесе един библейски час. Няма да говорим за 2300 денонощия, сложно е. Но да речем един библейски час за пришествието. Защото ако знаем теорията, трябва да можем да я предадем. Ние трябва да разговаряме с Бога. И да го питаме, как сме, Господи? Как сме, не само с теорията, как сме с практикуването, как не виждаш ти? Кажи ни нещо. И тогава почваме да четем Божието Слово, от него научаваме неща, които сигурно биха ни помогнали. Нужно е да проверим себе си безпристрастно, доколко сме готови да преживяваме вярата си и да приютим Христос в душите си. Утре ще дойде Господната вечеря и ние ще... Исус казва, който еде той хляб, спомняте ли се какво прави? Има докосване до Христовата плът. Който пие тая кръв, този сок, това е Христовата кръв. И така, доколко сме готови за това? Нашата християнска опитност трябва да расте. Застанали насаме на изпит или на проверка пред нашата съвест, можем тази вечер да кажем на Бог какво искаме да бъдем. Можем да му кажем и какво не сме постигнали. Той е наш баща, той няма да каже, ти си много лош, не си ми син или не си ми дъщеря. Ние сме негови, ако той е наш баща, ние можем да разговаряме с него спокойно. И така, искам да разгледам още две направления в нашата християнска опитност. Апостол Павел пише в посланието към Колосяните, извинете, 3 глава, 17 стих, следните думи. Колосяном, 3 глава, 17 стих. И каквото и да вършите, словом или делом, вършете всичко в името на Господа Исуса, благодарещи чрез Него на Бога Отца. И каквото и да вършите, нашата християнска опитност, има две направления. Първото е словом, второто е делом. Словом, това са думите, които изричаме. Разговорите, които водим. Писмата, които пишем, да можем да изреждаме още доста неща. Думите, изречени или написани, са със съдбоносно значение. Не можем да го отречем. За съжаление, нашия народ казва една малко жаргонна поговорка, че дума
дупка не правила. Да, дума дупка не прави, но дума съдба решава. Кажи една злостна дума някому и после се питай защо приятелството е разрушено. Кажи една грозна дума, спомнете ли Исус какво каза? И който каже рака на брат си, помните ли? Виновен. Думите имат значение. Исус казва в Матея 10 глава, 32 и 33 стих, който изповяда мене пред човеците, спомнете ли си? И аз ще изповядам неговото име. След това казва, който се отрече от мене пред човеците, и аз ще се отрека. С други думи, скъпи брати и сестри, ние трябва да знаем, че няма никакво съмнение. Думите, които изричаме, са решаващи за отношенията ни с Исус Христос, за отношенията ни с Бога. Когато говорим в нашето ежедневие това, Исус не казва, който говори само за мен. Нашето ежедневие, думите, които говорим, приказките, които се чува, излизат от устата ни, всичко това влияе върху нашето отношение с Исус Христос. То всъщност влияе, те влияят всъщност и върху нашето спасение. В Матея 12 глава, 35 до 37 стих, Исус обяснява защо толкова много държи на думите, които изричаме. 35 до 37 стих. Добрият човек от доброто си съкровище изважда добри неща, а злият човек от злото си съкровище изважда зли неща. И казвам ви, че за всяка празна дума, която кажат човеците, ще отговарят в съдния ден, защото от думите си ще се оправдаеш и от думите си ще се осъдиш. Ние идваме и участваме в Господната вечеря. Чудесно! Исус казва, че думите разкриват доколко добри сме като кандидати за небето. Това е истина. Някой път се оправдавам. Аз не исках това да кажа. Може да не съм искал. Само, че като съм бръкнал в душата си, какво има там? Аз може да не съм искал да кажа, въпросът е дали искам тези неща да са в душата ми. И ако се случва така, че колкото пъти река да изрека нещо, то се излиза лошо, отивам при Бога и му казвам, Господи, извора ми е замърсен. Някакъв червей се е пъхнал там, и вгорчава извора на душата ми. И съжалявам, обаче аз нямам какво по-добро да извадя. Както и да парфюмираме онова, което е вътре в душата ни, с някакви заучени фрази, те не помагат. Не помагат. И както казваше някога един наш офицер за своя колега, вземи му, казва, разсипи му ракията и слушай какво става. Защото той беше много изискан, много галантен майора. Обаче всичко беше присторено. Като му бутнеш нещо негово, започват сумни и разправи и се чудиш същия човек ли е. Исус казва, че нашите думи разкриват същината на нашето християнство. Те откриват нещата, които не се виждат с просто око, които обаче един ден се видят. Добрият човек, казва, изважда от доброто си съкровище. Злият човек от злото си съкровище. Думите са аргумент. Думите, които изричаме. Думите ни са аргумент в наша полза в пледоарията на Христос на небето. Исус казва, ако се отречеш от мене, не мога да застана да сходатайствам за тебе. И така, брати и сестри, ако трябва да застанем пред собствената си съвест, няма защо да ме анализирате мен и не дейте, ще сбъркате, няма да ме видите точно такъв, какъвто съм лош. Вие няма да видите всичката лошотия у мене. Тя има лошотия скрита, която не се вижда. Аз ви обещавам, няма да се занимавам с вас. Не дай Боже, може да видя миражи около вас, повече отколкото пасте е лоши. Затова ви предлагам тази вечер да използваме времето да кажем на Бог, че искаме да сме добри и че някъде дълбоко в изворите на душата ни
Сигурно може да се намерят някакви червейчета, които спят, но в определен момент да размътят извора на живота и да ни помогне в думите си да бъдем променени. И така, често ние не можем да видим истинското състояние, нашата потребност. Много често нашите думи пречат на ходатайственото дело на Христос. Празни думи. Исус каза за всяка празна дума. Не за сбор от много думи. Всяка празна дума. Дума, която е предназначена да запълни времето, или пък не е натоварена с добро, няма място да излиза от нашите уста. Лекомислие, злословие, критикуване, усмиване. Съветът на Божието Слово към нас е да отхвърлим, с други думи, ясно да заявим своята позиция. Колосяном, посланието към Колосяните, 3 глава, 8 стих, апостола казва: но сега отхвърлете и вие всичко това. И сега вижте как ги подрежда. Гняв, ярост, злоба, хулене, срамотно говорене от устата си. Значи християнина трябва да се разграничи от лошото говорене, от срамотното говорене. Бях в една църква в Северна България, средна църква, църковно събрание. Знаете, някой път нещата се променят. Обстановката стане малко по-напрегната и една от жените, на която аз същата вечер бях на гости, и дойде повече от това, което слушаше, обладая свещен гняв и с право, разбира се, другите казваха неща, които не биваше да се казват, но и казваха по-кротко, тя не издържа и започна една пледоария. След мъничко обаче, след като беше седнала, беше настала неловка тишина, жената се изправи и каза: брати и сестри, срамувам се от това, което направих, и ви моля да ми простите. Това не биваше да го казвам тук. Апостола казва: отхвърлете всичко. И ги гняв, яро, злоба и това говорене, което не подобава да се... И апостол Павел казва, пак в своето послание към Колосяните, 4 глава, 6 стих, следното нещо. Това, което говорите, да бъде винаги с благодат, подправено със сол, за да знаете как трябва да отговаряте на всеки го. Това, което говорите, трябва да бъде с благодат, подправено със сол, да знаем как трябва да отговаряме. Това означава, че ние трябва да изработим вътрешен усет за добро говорене. За благодат говорене. И ако аз някой път премина границата, в църквата трябва да усетя неодобрение. Разбирате ли? Ако обаче вие дойдете ми кажете: е, добре го направи, как го подреди? Само че, щом съм подредил някого, ще подреда и вас после. Нали разбирате? Това е въпрос на характер. Това не е въпрос на справедливост. Говоренето трябва да издава. В слово ние трябва да отразяваме нашата вяра. Поведението ни, придружено с говорене, трябва да отразява нашата вяра. И така, в апостол Павел, вижте какво пише, има интересно изказване в Ефесянам 6 глава 20 стих, там той пише следното: за което съм посланник в окови, Павел казва, аз съм посланник, да говоря, защото той говори: молете се и на мене да ми съде, и казва: за което съм посланник в окови, да говоря за него с дразновение, и вижте какво, както прилича да говоря. Дори когато проповядваме Евангелието, дори когато влизаме в разговор, в дискусия с хора, които са противници на Евангелието, ние нямаме право да губим християнския си образ, не говоря човешкия. Както е прилично, казва в един превод, да говоря.
Той казва, да, молете се, Бог да ми дава дръзновение, аз ще говоря, но както е прилично. И така, когато застана на изпит пред моята съвест, когато разговарям с Бога, аз го питам, Господи, прилично ли говоря? Както подобава ли говоря като пастор? И затова, когато той пише към Тит, във втората глава, и го съветва как да възпитава църквата, вижте какъв съвет му дава. Втората глава, 1 и 8 стих. Но ти говори това, което приляга на здравото учение. Разбирате ли? Глагола тук е добро и благо, подходящо. Ти говори това, което приляга, но го говори по подходящ начин. 8 стих. Здраво и неукорно говорене, за да се застрами противникът, като няма какво лошо да каже за нас. Здраво и неукорно говорене, което не търпи укор. И така, брати и сестри, на изпит, на проверка пред нашата собствена съвест. Бог ни дава възможност да проверим себе си. И едно от нещата, които можем да проверим, едно от нивата, през които трябва да минем, е да проверим какво е нашето говорене. Сега искам да ви насърча. В Евреи 11 глава 4 стих е записано нещо, което се отнася за всички онези, които вярват в Бога и които искрено искат да бъдат Божии деца. С вяра Авел принесе Богу жертва по-добро от Кайнова, чрез която за него се засвидетелствува, че е праведен, понеже Бог свидетелства за даровете му. И чрез тая вяра той и след смъртта си още говори. Да сте чели какво е казал Авел на Каин преди да го убие? Няма. Каин беше разсърден, ядосан. Каин говореше остро. Чели сме думите в Битие, но за Авел няма нищо. И мълчаливият Авел, държаш се благопристойно, сигурно може да е питал брат си, но така е, тук казва и след смъртта си. Има ли хора, спомнете ли си? Спомнете си един човек от Софийската църква, от Солунска, сега са двема тога, някой, който е бил благ в говоренето си. Кажете едно име. Любен Паралиев. Друг. Кажете. Едно име. Не може да си спомним един човек благ. Много трябва да се молим. Сигурно е имало. Аз, например, мога да ви кажа. Аз мога да ви кажа от моето детство, братът на брат Михаил Киркенезов, Георги Киркенезов, беше благ човек. Благ човек. Не го помня, бил съм до 15-та си година горе-долу в тая църква, не го помня да е изричал неща, които да са ме впечатлили. Бях много чувствителен на тема обидни думи. Благ човек. Каин, казва апостол Павел, още говори след смъртта си. Авел. А Каин, няма смисъл да говори. Той стига това, което изговори, докато беше жив. И така, вярата наша в Исуса Христа ни подготвя за среща с Него и за Господната вечеря. Вярата ни теоретически няма никаква полза, ако не е и приложима практически. В практиката ни има думите. Сега да кажем нещо за делата. Ние се спасяваме чрез благодат, чрез вяра в Исуса Христа, така казва апостол Павел в Ефесянам 2 глава 5 стих. Много сладка истина и добре, че е така, защото иначе нямаше да можем да бъдем спасени. Павел казва, ние сме спасени по благодат. Не чрез дела да се не похвали някой. Ние никога не бихме могли да представим пред Бога дела, достатъчни за нашето спасение. Никога. Това е невъзможно. Но има едно изказване на Исус Христос, което ни разкрива нещо много важно, което искам да го прочета в Матея 5 глава, 16 стих. Сигурно вече се сещате. Исус говори там и казва така, също така, нека свети вашата виделина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Вижте сега как би звучал стиха иначе.
за да виждат добрите ви дела, чрез които вашия отец ви спасява. Обаче той не казва това нещо. И така, брати и сестри, въпреки че делата не ни спасяват, ние не сме освободени от задължението да вършим добро. Да водим един живот на добри дела. Ние сме насърчени да практикуваме доброто. И тези добри дела не са предназначени да заслужим чрез тях нашето спасение. Тяхното предназначение е друго. Човеците, като ги видят, да прославят Бога, който ни е спасил. Да кажат, гледай бе, той човек какъв беше, пък сега какъв е? Слава на Бога. Виж, той Бог е велик и свят. Делата ни не са да ни спасят, те са за да прославят Бога. Те са едно живо свидетелство, че Бог може да променя живот. Всъщност, според Ефесянам 2 глава 10 стих, апостол Павел казва, че ние за това сме създадени. Да вършим добри дела. Затова Бог ни е създал. За да вършим добри дела. Божието желание е да богатеем в добри дела. Апостол Павел пише в 1 Тимотей 6 глава 8 стих. Този стих ще го прочета. Първото послание, 6 глава 8 стих. Извинявайте. Така, 18-тия. Да струват добро, да богатеят с добри дела, да бъдат щедри и съчувствителни, да правят добро и да богатеят в добри дела. И така, когато се станем на изпит пред собствената си съвест, е хубаво да проверим колко ни е съкровището, колко имаме. Виж там какво е останало в душата ти. Богатеем ли в добри дела или не? Да не би да се окаже, че постепенно това богатство намалява. И ние имаме все по-малко желание да го увеличаваме. Светът става лош, зъл, себелюбив. Светът става място, където са като че ли по-проспириращи уния, които не правят добро, а искат да им правят добро. Но Господ ни учи, че ние сме създадени за добро и трябва да се стремим да развиваме, да богатеем. Спомнете ли си, когато повикаха апостолите в Синедриона, какво правеха първенците? Чудяха се, защото ги виждаха неуки и необразовани хора, само че познаха, че са били с Исуса. Добрите дела, които носят, зависи обаче какво ухание носят добрите дела. Когато носят уханието на личността, която иска да покаже колко е добра, водят към гордост. Когато носят уханието на Христос, добро дело извършено в името на Христос, води към смирение и към прослава на Бога. И тогава мнозина ще повярват в Господа, така както беше по времето на Тавита. Тя правеше добри неща в името на Бога, почина си жената без никакви претенции и хората отидоха там, привлечени от това, което беше свършила. И така, Бог е много чувствителен на тема вършене на добри дела. Още един път ще го кажа. Бог е много чувствителен на тема вършене на добри дела. Не защото тези добри дела са му нужни, за да си платим спасението. Защото тези добри дела показват доколко сме му се предали напълно. Когато Той живее в нас, няма как да си представя, че Исус е в сърцето ми, а аз почвам да говоря грубо, или почвам да мразя, или почвам да върша неща, които не са добри. Бог държи, даже ако си спомнете, Исус каза, това, което сте сторили на един от тези най-малки мои братя, на мене сте го сторили. Крайно чувствителен е Исус на тема добри дела, защото вършенето на добро е белег на християнският живот. Истински християнски живот. И така. На изпит пред собствената си съвест. Минавали сме и някои от вас са минавали през много изпити. Има някои професори, преподаватели казват, аз 6 пише само на мен. Не знам дали сте срещали. Имахме един професор по право, казаше, вижте, не чакайте 6. 6 пише само на мен. Чувал съм, че има и други такива
подобни хора. Има работодатели. Някога хората се явяваха за различни категории и обикновено ги намаляха. Той е добър специалист, но намалят. Или обратно на друг. Господ казва, аз няма да те оценим, давам ти това право на тебе. Ти самият го направи. Ние сме свикнали на земята да виждаме много несправедливости в оценяването. Нашите умения, нашите знания. Но този изпит Господ ни предоставя на нас самите да решим каква оценка да си сложим. Проверка на теоретичната част на нашата вяра, проверка на практичната част на нашата вяра, която включва какво беше думи и дела. И така, каква молитва да имаме тази вечер? Ще имаме време за молитва. Какво да поискаме от Бог? Кажете му това, което мислите, че трябва да му кажем. Утре заставаме пред символите на Христовата смърт. И Исус би искал да ни помогне. Той не ни го укорява. Той не ни казва, вие не сте моите деца, моите деца други неща. Той казва, вие сте мои деца и затова искам да ви предоставя тая свобода, да решите и ако чувствате нужда, извикайте към мене и аз ще ви помогна. Искам да ви насърча. Тази вечер е най-хубавият молитвен час, защото можем да кажем на Бог с радост, че сме се опитали да бъдем честни в преценката. Провели сме изпит и сме си писали бележка. И като сме писали бележката, сме оставили в скоба и сме записали, ако Господ рече, мога да стана по-добър. Ако Господ ми помогне, ще стана по-добър. Господи, искам да съм по-добър. И така, в края искам да прочета един стих от Евреите 11 глава. Там са записани, знаете, героите на вярата, но в 11 глава, 13, 14 и 16 стих има нещо, което ме впечатли и ще го споделя с вас. Нека да го прочетем сега. Евреям, 11 глава, 13, 14 и 16 стих. Всички тия умряха с вяра, тъй като не бяха получили изпълнението на обещанието, но ги видяха и поздравиха отдалеч, като изповядаха, че са чужденци и пришелци на земята. А ония, които говорят така, явно показват, че търсят свое отечество. 16 стих. Но на дело желаят едно по-добро отечество, сиреч небесното, затова Бог не се срамува от тях да се нарече техен Бог, защото им е приготвил град. Ония, Павел пише за тях, те умряли с вяра. Те си имали оценка за себе си и умряли, не, казали, Господи, моля те, не гледай на нашата оценка. Тя е реална според нашите очи, но тя разкрива, че ние не сме достатъчни. Затова, моля ти се, намисли се в живота ни. Казва тук, те умряха с вяра, и изповядаха, пришелци и чуженци. Като говорят така, те показват, че търсят свое отечество. Те разбират, че на тази земя няма как да бъдат по-добри. И да искаш, не можеш да бъдеш. Днеска се качех в трамвая. 18-ката. И имаше много хора. И едно момче, малко пийнало, разбутва хората и си казвам, чакай да мина от другата страна, че ако е така се отнася, може и да каже нещо, което не бива. Качвам се отзад и това момче от предната врата дойде отзад. Точно зад мен е като ме хвана и като ме блъсна. Погледнах го и разбирате, че в такъв момент светостта на мислите е малко под въпрос. Погледнах го и казвам, може ли малко по-кротко? А може ли, казва, по-бързо? Какво казват креташ тука? И казвам, мога, ама съм на 60 години човек и казвам, айде, айде, като си на 60 години, слизай тогава. Е, да ви кажа, не беше много лесно. По едно време му казвам, приятел, я мини напред аз да се хвана за тебе, по-лесно се качва. А, само ти ми липсваш на гърба. Качихме са ние и аз си имах един вестник, отворил съм го, но мисълта ми е се в него, а той отзад ми диша на някакви коктейли, не мога да ви кажа на какво, аз не ги разбирам. И по едно време той ме дърпа, той казва, абе, ти не беше ли пастор? Ми казвам, не, аз съм си пастор.
А, и на Солунска, нали? И се блъскаш, казва, и като се изправиш, говориш хубави неща. И трамвай е там, те ме слушат. И аз казвам, приятел, извинявай много за това, че се разминава живота ми между това, което говоря и което правя, като искам да ви кажа, че не го казах много искрено. Трябва да бъда честен. И това беше първата молитва, която изреках по-късно, Господ да ви прости. Обаче една жена ме погледна и каза, еми те пасторите са такива. И сега от тук нататък какво правя? Казах благодаря и свърших. Няма друго какво да кажа. Ние търсим едно по-добро отечество, защото на тая земя нито ние сме добри, нито обстановката е добра, нито хората са добри. Тези хора умират с вяра. Те нямат заслуги. Това са Авраам, Исаак и Яков. Това са силни личности. И ако брати и сестри, те не са имали, ако те не са много и били изящни в говора си, в делата си, ние сигурно не можем да бъдем. Но те умряха с вяра и апостол Павел казва, те очакваха. Така че искам да ви насърча. Те очакваха, те мечтаяха едно друго отечество, те го желаяха и най-хубавото. Затова Бог не се срамува от тях да се нарече техен Бог. Връщам се към брат Влади. Да, не е слушал. И всички се оплакват от Влади, само че баща му казва, но това е моя син. Разбирате ли? Да, брати и сестри, не сме много за гледане и за слушане някой път. Но Господ казва, това е моя син, това е моята дъщеря. Само че ми се иска да се молим, да ни помогне да станем по-добри в говоренето и в делата. Душата ни да закупнее за онази по-добра обстановка. Та вместо утре да разчупваме хляб и да говорим за Христовите страдания, вместо да раздаваме гроздов сок и дълбоко в себе си да усещаме, че там някъде е било доста трудно и тежко, когато Исус е преливал с кръвта си, да застанем пред Него и да видим, че раните са създравяли. Те са само спомен. Но спомен красив, защото на тези рани са записани имената ни. И Господ да ни благослови да имаме една хубава вечер преди Господната вечеря, в която вечер да се опитаме, да се възползваме от правото, което Бог ни дава, да проведем един изпит на самите нас. И аз ви съветвам, позволете му той да напише бележката. Кажете му, Господи, ако трябва да я пише честно, няма да е хубава. Напиши я ти, защото той ще я напише с една ръка, която е проводена. Която е движена от любов. И една ръка, която няма да върне никого, каквото и да е сторил, ако той иска и мечтае да стане по-добър и да отиде в едно добро отечество. Амин.